насока. За пореден път изразяваме огромната благодарност на страната си за спасяването на българските евреи. Той посрещна Бойко Борисов като дългогодишен и скъп приятел и му благодари за сътрудничество във всички сфери и най-вече в сферата на сигурността. Бойко, ние сте станали свидетели на терористични заплахи към нашите две държави, които са от етническо естество. И си сътрудничихме тясно след атентата в Бургас. Но това е единичен пример за един много по-всеобхватен процес, който застрашава вашата държава, Близкия изток и целия свят. И в тази битка срещу екстремизма една и съща страна. И това е битка не само за бъдещето на нашите две държави, това е една битка за общите Пускай го да заминава. Сътрудничайки си, ние сме по-силни и в сътрудничеството си ние ще успеем